Последното стръмно. Последното стръмно. Да. Колко е? 1 километър? Половин някъде. Абе, половин някъде, половин километър. Но то след малко ще заравни, деца вика, и ще ти олекне, ама последните 300 метра може. Ама тук изкачването все пак натежава, тук е такъв екстремен участък малко. Видях много варианти на качване. Правя клипчета, после ще бъде интересно, за да се гледат. То тук си без въздух вече. Интересно ми е всяка долът си от 20-ката, ама те още не знам къде. Със сигурност, да. Ама тъй, нали, гледам първите как го вземат все пак.